дечица, просто моля ви. Когато погледна рисунката, виждам едно семейство. Семейство, което има проблеми. За доброто на семейството ли сме разработили възстановяващ график, за да се справите? Вие, мадам, ще спрете работа и ще си починете. Съпругът ви ще спре да си почива и ще работи. Що се отнася за Гъмбъл и Дарвин? Те ще отидат при господин Смол, училищния съветник, за да овладее тяхната разрушителна енергия. Така, Никол, спокойно. Това е за дъщеря ми. Просто ще седна и няма да правя нищо. О, ще ми бъде трудно. Фью, ето, къщата е измита, колата е полирана 3 пъти, плодовете скриптят, подредих хладилника по азбучен ред и излъсках препаратите за чистене. Остават 5 часа преди да се приберат. Опа! О, колко съм глупава! Ще се наложи да изчистя и това. О, не! Още едно! О, ама че съм непохватна. О, не! Струши се! Как ще успея да почистя всичко? Чувствам се много спокойна. Здрасти! О, здравейте! Как мина денят ви? Забавлявахме се! Учихме танци, крясъци, рисуване и да трошим! И да трошите! Това звучи интересно. Може ли да си поиграем сега? Естествено. Заповядай, скъпа. Добра работа, хора. Не ме изпращайте, моля. А вие ще се върнете в училище. Учителка! Щипе. Цъкайте бързо, цъкайте ми по путката всички тие.